И продължаваме с разговор с депутат от Продължаваме промяната Георги Георгиев, който сезира прокуратурата за плащания по автомагистрала Хемус за пътя Мездра Ботевград и за текущи ремонти. Преди това да чуем какво каза регионалния министър Шишков при инспекцията на една от проблемните отсечки Видин Ботевград. Мисля, че миналата година, когато бях заместник министър, бях казал, че има няколко проблема. Тези проблеми са, че когато одобрявам пътя 2020 година, тогава е одобрен с 3-4 кръгови кръстовища, които, разбира се, са недопустими. Имало е, разбира се, протести на населението. В момента сме пред финал на процедурата за това да бъде внесен и одобрен подробен устройствен план като изменение в тези участъци. За съжаление обаче това естествено ще допринесе, че времето, в което ще може да бъде завършен целият път, ще бъде забавено. И така, Георги Георгиев, депутат от Продължаваме промяната, здравейте. Здравейте. Защо ще сезирате прокуратурата? А защо смятате, че има проблем по тези плащания? Най-големият проблем е, че всъщност тези плащания изобщо не са дължими. За магистрала Хемус, аз си спомням, точно в 46-тия парламент, комисията по ревизията, бяхме заедно с Майя Манолова. Това беше август месец 2021 година и след това даже на вас ви гостувах, когато констатирахме абсолютно всички закононарушения около магистрала Хемус, тъй наречения инхаус, тъй нареченото заобикаляне на договорите за наем на хора. Между другото, аз съм добавил сигнала и за пръв път го показах. Не знам дали се чува понятието договор за наем на служители. Такъв договор няма. Това е иновация. Той е нищожен. С една съвкупност от такива договори, тогава го разкрихме и извода беше, че тъй като всичко това е незаконно съобразно, това не са дължими плащания. Всеки министър след този момент татък трябваше да или да прекрати договорите, а това като извършено да бъде платено на себестойност. Министър Шишков на база отговорите в парламентарния контрол и на база писмените отговори е платил пълната стойност. И аз считам, че с разликата между пълната стойност и себестойността, това е разликата, с която би трябвало да е увреден държавния бюджет, т.е. всички наши данъци. Да не говорим, че магистралата не се строи, защото всички знаят, че е незаконно. Това е един линеен обект и ако бъде пусната една честна, законна обществена поръчка, тя много по-бързо може да стане. Така че това е една от причините за Хемус да сезирам прокуратурата. Само, че разяснете на хората, толкова все пак министри на регионалното развитие се извървяха. Всеки смяташе, че трябва да се плаща. Само този, който не е регионален министр, казва, не трябва да се плаща, незаконно е, или трябваше на себестойност, не е построено, няма разрешение и хаосе. Как си представяте, че можем да продължим от тук нататък? То продължението е... Може ли да има продължение без да се плати на фирмите? То може да се плати и той е платено, но не трябва да се плати по този начин, по който министъра е платил. Тоест, той е платил на пълна стойност с ясното съзнание, че не трябва да им се плаща, защото той самия има изказвания и дава установище, че тези договори са незаконни. Тоест, самия той е участвал договор в този процес. Договор е незаконен. Има ли построено нещо срещу... Има ли построено? Да, има построено. И точно какво защото... правим се? Едни хора са строили нещо с незаконен според вас договор. Вероятно, да, е така. Обаче има нещо построено. Може да не им платим? Не може, но се плаща на себестойност. И това важи от момента, в който стана публично известно. Пак го казах в 46-ти парламент още. Стана публично известно, че цялата тази схема тя е в нарушение на закона. И оттам нататък всеки един министър, Гроздан Караджов и Иван Шишков, те трябваше да прекратат тези обществени поръчки и да пуснат едни нормални, чисти обществени поръчки. Отново щеха да се избере изпълнител, който нямаше да кой знае колко различен, тъй като не са много фирмите в България, които имат капацитета да строят. Щеше да се сложи един критерий най-ниска цена, да се сложи високо качество. А, като казах качество, той им плаща, само че гаранцията за качеството 7 години, тя не е при фирмите изпълнителки. Къде? В държавата. Тези, които строят, те не носят гаранция за нищо, защото... Тоест, ако нещо се случи, ако те няма да го поправят. Разбира се, тези 7 години те не дължат никаква гаранция. Така е по този договор, за който говорите, да, ли? Да, то всъщност това е съвкупност от 3 договора. Един договор за строителство, който е сключен между Агенция Пътна инфраструктура и Държавната автомагистрали ЕАД, е разбит от своя страна на 3 отделни договора. Договор за наем на служители, договор за доставка на материали и договор за наем на механизация. Т.е. строително-монтажната работа я разбиват на 3 в нарушение на абсолютно всички закони и съответно не се носи и гаранция.
По тази причина вие казвате каквото и да се случи, да се срути, да изчезне магистралата, държавата трябва да си я строи отново, да, защото... без никаква отговорност на фирмите, подизпълнителите, найманите работници и прочее. Да, защото те по закон не се води, че извършват строително-монтажни работи, не извършват строителство. А по закон какво извършват? По договор? Доставят материали и осъществяват найем на хора, което е абсурдно. Няма такова. Няма договор, който се казва ще построим еди колко не, си километра. Не, води се, че доставят материали и дават найем на механизация. И това продължава година и половина, след като толкова отдавна го констатирахме. Не говори, че в 45-ти парламент го констатирахме. И все пак има нещо, което не мога да разбера. Как може няколко министри, и Караджов, преди това Комитова, а сега Шишков, да ни мислят като вас, само вие да имате такова мнение. Как така няколко министри са заблудени или какво? Ами как не са заблудени, не си го представим. След работата на 46-то народно събрание, тогавашният служебен министър-председател Стефан Янев, той назначава един специален екип, в който участват сегашният вътрешен министър Демерджиев. Тогава той бе ръководител на този екип. А самия министър Шишков участва в този екип и там ги има абсолютно тези изводи. Аз заради това съм приложил и този доклад. Тоест, те самите са участвали в достигането на тези изводи, по които сега плащат. Добре, съм само и тогава, аз. Ето това е въпрос. Ако е така, пък още по-става забъркано и сложно. Точно така. Защо го правят? За това питам, има ли умисъл в цялото действие. То не е ясно дали министър е платил или АПИ е платил, или министър е всъщност работа на прокуратурата да установи цялата... Кой точно е платил и защо? И какво всъщност искате от прокуратурата? Искам от прокуратурата този, който е нарушил закона и е увредил държавния бюджет, да си понесе своята отговорност. Ако има такова нещо. Но аз считам, че има. Вие считате, че да. Добре, а как така не... Аз наистина не мога да разбера, защо всеки министър продължава тази политика, ако тя е толкова незаконна и толкова вредна. То и аз не мога да разбера. Затова предишните парламенти чрез комисията по ревизията и заради това сега реших напълно индивидуално в качеството си народен представител, член на комисията за превенция и противодействие на корупцията да сезирам главния прокурор. А тази комисия, която беше в предния парламент, не внесе ли някакви документи в прокуратурата, не поиска ли някаква проверка? А това първата такава ли е, която е внесена? Първият това, такъв сигнал тук, ли е, който е внесен? Не е първият, но тук има разлика, че това е междинно плащане. Преди основанието да не бъдат прекратени договорите, беше, че ще бъдат загубени те наречените аванси. Не знам дали си спомняте това основание, които аванси не за тях нямаше банкова гаранция, а имаше за страховки. И това беше основанието, което се изтъкваше да не бъдат. Но тези аванси, те очевидно са усвоени и това вече е междинно плащане. Тоест, никакъв аргумент няма за това да не бъде прекратен този договор или щом не е прекратен, строител се съгласил да си получи парите на себестоеност. Но това е само едното. Второто е Мездра Ботевград. Там са още по-зле нещата. Там... Какви са там? Ами, Мездра Ботевград, това е първата обществена поръчка, която беше обявена 2018 година като поръчка, през която строител ще си получи парите на края на изпълнението. За да се види, че то ще е качествено. Когато е качествено, защото този път е много важен за Северо-Западна България, едва това ще му бъде платено. Края на 2020 година строител единия, тъй като те са два лота, получава с 50% увеличение на цената. От 222 милиона лева му дават още 111 милиона лева допълнително. Кога се случва това и кой му ги дава? Края на 2020 година, тогава министър е Петя Аврамова. И те му го дават с основание, че община Мездра в първоначалния проект е била приела, че ще има кръгови кръстовища, след това стават кръстовища на две нива. И понеже трябва да отремонтират още един обходен път и решава, че заради това се дават още 111 милиона лева без абсолютно никаква количественост, на сметка, без никакви проекти одобрени, но ги дават. Така, просто от държавния бюджет. Точно така. Но се запазва правилото, че всичко ще бъде платено след акт 15. След което идва сегашното ръководство на Министерството и на АПИ. Сегашното? Сегашното. Министър Шишко. Да. Които обаче, те има едни основания, които за мен също нямат никакъв смисъл, решават, че ще бъде плащано на всеки 1% извършена работа. Тоест, цялата обществена поръчка, целият смисъл, на който тя е обявена, на което са участвали всички кандидати, това е толкова съществено изменение, че то изменя цялата... Пиши ли на какво основание това изменя? Да, че се бавят нещата и не могат повече да издържат заради това забавяне. Бавят се от строителя? Като цяло. Одобрение на проекти, отчуждителни процедури, разрешения за строеж и така.
Но то, когато обявявам поръчка, тя е инженеринг. То е ясно, че при инженеринга ти ги имаш тези дейности. Но въпросът е, че се изменя цялата поръчка. Тогава всяка една фирма може да каже, че аз, ако знаех, че се плаща, щях да си кандидатствам. Защото тук се пуска поръчка за 330 милиона с добавеното без ДДС. Колко с фирмите, които могат да скочат да изпълнят такава поръчка, ако не се плаща? Обаче, когато знаеш, че се плаща, са много повече фирмите. Това е толкова съществено изменение, което е в нарушение на закона за обществените поръчки. Това е същото. И третото е за тъй наречените текущи ремонти. При текущите ремонти, пак ви казвам, абсолютно самия доклад от предишния служебен кабинет пише какво трябва да се прави, че трябва да се плаща на себестойност, той плаща на пълна стойност. Това е. Има ли някакво обстоятелство, което да предизвиква такава промяна? Да речем, поскъпване на цената на строителните материали. Много хора говорят за това. И ти, ако си приел ангажимент, поел ангажимент да строиш, обаче изведнъж цената става двойна, трябва ли този, който ти е възложил строителството, да ти помогне, па макар и в нарушение на договора, както казвате? Индексацията на цената е съвсем различна от начина на плащане. Това са две различни неща. А второто е, те са си изчерпали правото за увеличаване на цената именно с този анекс за 111 милиона лева. Тоест, и те между друго са го направили точно преди да... Не, той COVID-а беше дошъл. Края на 2020-та вече COVID-а беше дошъл. Имаше вече проблеми с доставките. Наближаваше инфлацията. Но те самите и това са усвоили. Тоест, тези 111 милиона са точно това. Те компенсират цялата тази инфлация. Няма никакво основание. И какво... Аз понеже видях за този ваш сигнал, прочетах внимателно и какво можем да обобщим, че който се занимава със строителство, непрекъснато нарушава договорите, защото аз това го слушам от времето, когато ГЕРБ управляваха, после служебното правителство, после сега това служебно правителство. Какво казвате, че пътищата са някакво място, в което се изкушават хората да нарушават договорите и законодателството? Властта изкушава, да. Властта и парите много изкушават. Страшно много изкушават и в случая това е най-лесният начин с обществените поръчки. Но тъй като нямам доказателство за корупция, моя сигнал е за увреждане на бюджета във връзка с това надвишаване на плащанията. Добре, понеже сме към финала на нашия разговор, а този парламент вече си отива, след седмица няма да го има, ще бъде разпуснат. А кое е най-голямото предимство на този парламент и кой е най-големият недостатък от ваша гледна точка? Не мога да ви кажа нито за предимство, нито за недостатък. Може би сега за пръв път се говори за коалиция, която е възможно да се случи след предстоящите парламентарни избори между партии, които преди това декларираха, че е невъзможно. Това е и другото. Е, може би, осъзнаването, че резултатите от изборите наистина трябва да бъдат прочетени правилно. Хората са гласували така и дори да има червени линии, резултата казва, че всъщност всеки трябва да отстъпи малко от тези червени линии, иначе до безкрай ще гласуваме. Благодаря ви за разговора.